How are your Bulgarian listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Една жена изчаква мъж. Къде ще чака жената? Здравей! Съжалявам, но ще дойда с 30 минути по-късно. Окей, ще те чакам в кафенето. Кафене? Къде се намира? Точно до книжарницата. Срещу него има пекарна. Добре. Къде ще чака жената? Една жена изчаква мъж. Къде ще чака жената? Здравей! Съжалявам, но ще дойда с 30 минути по-късно. Окей, ще те чакам в кафенето. Кафене? Къде се намира? Точно до книжарницата. Срещу него има пекарна. Добре. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.